Господин Налбантов, как започва сезона без кадри? Тази година ще се справим с проблема. Искам да поясня на целокупния български народ, че проблема е генерален. То не касае или няма виновни тук. След 90-та година, това пояснявам, генезиса на всичко това, което след 90 година намаляхме с 3 милиона. Бяхме 8 и нещо, 3 милиона изчезнаха хора на Запад. Не поради не съм го искал, аз или някой друг. Въпреки държавата, която направи това, да излезат хората навън, ние направихме, сътворихме чудеса на териториите на нашето Черноморие и във вътрешността. Но тук се появи един проблем съществен. И като пример ще дам Слънчев бряг. Слънчев бряг до 90-та година имахме 38 000 туристи. След бурното строителство, което стана, и то не лошо, красиво и хубаво, тук искам да подчертая, че базата ни е на световно ниво, въпреки държавата, когато държавата се срива, базата в нашите курортни комплекси и всякъде вътрешността расте. Това е благодарение на българската инициатива, на обикновения човек, всеки един. И то е ясно, че българите си правят дома хубав и красив. Но тук възниква въпроса. Какво правим от тук нататък? И сега като пояснение. Тук се обслужваше от 38 000 туриста бяха на Слънчев бряг. Обслужвани от 12 000 работника, работещи в сферата. Нараста комплекса не на 380 хиляди, не на 400, на 750 и никой не знае края. Колко легла са нараснали тук. Но необходимите работници са най-малко 200 хиляди. И пак никой не знае, няма статистика. Защото имаме един познат, който има там някакъв институт измислен и твърди някакви неща, кухи фрази. Колко туристи, колко не. 200 хиляди туристи. Откъде да дойдат тези работници, след като населението е намаляло? Няма откъде. Тя и армията не е достатъчно оборудвана и не е толкова, колко трябва да бъде. Добре, всички внасяте кадри. Как ще си решите този проблем с това, че държавата не издава работни визи? Ето това ще поясня. Държавата продължава да ни хае, защото много държавни служители, включително в Министерството на туризма, съм чувал, ние имаме капацитет. Къде е този капацитет? Гетата нашите няма. И там няма. Но по-лошото е друго, че туризма е интелигентен бизнес. Ние посрещаме, даваме като лекарите. Дори на по-високо ниво трябва да бъдат хората, да имат лична хигиена, да са образовани и да се учи това, което правиш, защото да поднесеш храна е не по-малко отговорно от това да зашиеш рана. Защото хората трябва да бъдат добре посрещани. Но не може един неук човек, без образование, без езици, да ти хвърли една чиния на масата. Нямаме кадри. Или нашите кадри не са обвързани от Министерството на образованието с Министерството на туризма да направи, така както по белите страни, да бъде усъвременено. Учениците, например, от училищата, аз имах заявка, около 15-20 човека, ученици, но в един момент са решили в последния момент да учат в университети, всичко иска да учи в университети. И в един момент тези хора отказват да дойдат, защото до 15 юни трябва да бъдат на училище. След 15-те почват да подготвят за висшите учебни училища. И няма. И тук идват ми някакви тъпоглавци, необразовани, невъзпитани, които искат да работят в такива професии без да имат образование. Как ще го сложиш този човек? Буквално вчера имах. Радясал, татуиране и така, трябва да те обучавам поне 2 седмици. Първо бръснеш брадата. Бръснеш се. Кой аз да ви работя тук, да ви работя, да не работи? Той не става от раз и казвам, вън напуснете и сега от тук. Затова тези туристи, тези работници от чужбина, каквито и да са, те са
по-възпитани, има и лоши и хубави във всяка една страна. Но тенденцията в световен мащаб е 5% от работещите, не само в нашата сфера, ами 5% от работещите ще дойдат от Азия. И нищо лошо няма в това.